председателят на групата на общинските съветници от ГЕРБ СДС в Стара Загора Мария Жекова, заместникът и архитект Мартин Паскалев и председателя на Постоянната комисия по здравеопазване доцент доктор Емил Славов коментираха пред журналисти две теми, включени в дневния ред на заседанието на Общинския съвет на 30 юни, които са предмет на обществен интерес. Категорични сме, че няма да допуснем в нашата община да бъде използвана технология, която има дори само минимален риск да застраши здравето на хората и да нанесе щети на околната среда. Това заявиха общинските съветници относно предложението за започване на процедура по изготвяне на оценка на въздействието върху околната среда, което трябва да извърши РИОСВ Стара Загора, във връзка с постъпило инвестиционно предложение в общината за изграждане на инсталация за оползотворяване на твърди битови отпадъци. Капацитетът на депото край село Ракитница е запълнен на 60% и трябва да се търси най-безопасната и ефективна възможност за оползотворяване на отпадъците. Затова, ако подкрепим стартирането на процедурата по ОВОС, ще искаме конкретен и ясен анализ относно технологията в документа, който ще изготвят експертите на Министерството на околната среда, поясни Мария Жекова. Ако ние намерим в отговора на Министерство на околната среда и водите конкретни обосновки, това ще бъде предпоставка да се вземе съответно решение. То може да бъде в полза на преминаване към процедура на развитие на това инвестиционно намерение, а от друга страна това да бъде прекратяване на процедурата, ако има минимален риск за здравето на хората. И не напразно ние като членове на Комисията по здравеопазване в Общинския съвет проведохме много сериозна и задълбочена дискусия по въпроса и единодушно стигнахме до извода, че даването на зелена светлина на тази процедура трябва да се осъществи и да се случи още на тази сесия на Общинския съвет. Защо? Защото всяко едно забавяне води до отдалечаване във времето на възможността да намерим най-добрия подход и най-бързо да реализираме тази задача. Общинските съветници обясниха още, че едва след това ще се търси мнението на още експерти, както и че то ще бъде подложено на широки обществени обсъждания. За нас най-важно е на първо място здравето на хората в община Стара Загора. Можем да си отговорим дали това ще бъде приоритет или не за работа на тази инсталация, едва когато получим оценката, когато направим срещи с експерти, учени, и тогава можем да вземем информирано решение. Ние, вие, обществото. И гражданите. През това време в общината могат да постъпят и други алтернативни предложения за оползотворяване на твърди битови отпадъци, които следва също да преминат през задълбочена оценка на въздействието върху околната среда. Архитект Мартин Паскалев коментира и общият устройствен план на община Стара Загора, който вече обхваща всички 51 села с ясно определени зони за застрояване. Големи промени в новият план в града не са правени, освен разширяване в посока изток и запад с цел да бъде увеличени площите за жилищно строителство, а в посока юг заради увеличаване на индустриалното строителство, заяви архитект Паскалев. Той добави, че районът на бившето летище е предвиден като зона за смесено обслужване и производство, като запазване на пистата, а цялостното разглеждане на намерението е последващ процес, който ще се обсъжда от общината и държавата. Архитект Мартин Паскалев очаква широка подкрепа от Общинския съвет за приемането на общия устройствен план.